Ето ма, и мен хора, аз съм Криско. И това е една поредица в Майнкрафт България. Нали, тук съм започвал. Ето материалите ми. Виждате, не са много материалите ми, но това се да събира малко. Това ми е градинката, в която събирам материали. Сега ще ви зареда към Home Spawner. Home Spawner. Ето го. И издълбавате подавате една дупка. Шут. Омага. Закривай се. Не в такъв смисъл да сложа камъна. Омага. Сами са гличнали. Това не мога го изтрая вече. И ето. XP фарма. Ето виждате какво поддържам тук. Ето ще пребия малко скелети. Аре мира. Ето дропът ни голден букуци. Ето го и лъкът, ето го моя шиван лък, който изобщо го ползвам. Ето още една голден каска. Тук ми са айтемите, които държа. Така както казах, ето, работи перфектно спавнера. Не виж кой левел съм вече от него. Виждате. Сам да ви заведа към хубнатата ми част. Тая ще е само спавнера. Сега да ви покажа моите айтеми. Ето го. Виждате развитието ми тук. Тук тия честви са празни. Тогава не сега само ви показвам какво съм направил, нищо повечето. Друго какво да ви покажа. Тук имам ферма. Не сега нещо леко ще направя. Ще направя само малко променки. А то клип ще е малък сега. Следващия ще бъде доста голям чок. Има га. Добре бе. Да му се не ви. Не знам дали имаме честно казано. Привет няма ли? Аз ще го приветне. Така. Проиватай. Ето го. Преведнахме си стачката. За нас. И да. Да, хора, ще се видим в следващия